Днес за първ път всъщност започвам така влог, още преди да съм тръгнал да сидя някъде и да ви говоря. Отиваме в София на състезание, което се е само в събота, но започва рано. И затова отиваме в петък. И ще бъдем там 3 дни, като ще спим пак в квартирата. Мама няма бил в квартирата, защото се отказа от нас. И ще ни карат родителите на Лонка. Да, сега е 8 часа и ще потеглям към тях да ме вземат. Айде да тръгваме, че няма време. Няма кога и качвам тези влогове. Цивилизацията сме! Къде сме сега, Лони? Не знам. Ботевградско шосе. Ботевградско шосе. А, има такова шосе. Here we go again. Oh, shit. Си взема ли удиотството там ходено ли? Ключа не пасва. Ще спим на пода. Не, спим в кола, в оня коша и там. Да. Мама, тя е копирала ключовете и извадила за нас тук, да може да се отключим. Изложи ключа, не го е направил като хората. И не пасва. Тоест, близо наполовина, ама за сега. Ще питаме тук за идея дали може да си оставим тук багаж, защото някак се разхождаме. Първо не искам сака огромен, това е моя лаптоп, защото Лонка искаш да го внеса и да обработва. Лонка сака, тук моя куфар, абе. Стана тя каквато, стана ти никой не ореката. Намерихме си дом. Една много любезна жена с нейната дъщеря продават тук в едно кафене и имат място и ни взеха багажите и бяха много мили. Имаме дом. Имаме дом! Йей! Много мили хора и още. Бистро кафе. Много благодарим. Вече идваме тук само на закуска, обещаваме. Добра компания, добро кафе, добра храна. Е, тая булевар Дундуков, да знаете, вече идвете само тук много мили хора. И сега да тръща с мама, докато се върне да не даде ключа. Не знам кой е приятел, ако вчера, ама... Значи планът ни за днеска. Не, нещо по-хубаво, да ти не е нищо. Не, аз снимам, за да не се изгубя. Планът ми за днеска е, първо отиваме към магазина фотосинтезис, да снимем парите от ваучера, който спечелихме за 1000 лева трябва да купим техника. Днес ще сега имаме 3 часа да намерим фотосинтезис и да си вземем работите. Помните ли този китайски ресторант? С голямата китайска обстановка. Помните ли го? А, той ме е затворил. Искаме да вземем скутер. Айде да с него до фотосинтези да се върнем. Знаете как трябва да вземем това нещо? Кота направим се, чакаме, кота направим. Пише 18+. Не може да си го вземем. Лонка пръщо дойде да си го вземе, касай 18. Ще се снима с чак, ще им пратя снимка. Ууу, ще кимо дени чешми. Ме за малки деца. Тук сме. Не беше толкова дечка в цяло. Много мили хора срещахме днес, къде сте много позитивен в тези хора. Не си тишо, 100% си очи бивте. Тихомир Начев се казва човека, уникално много ни помогна. И днес има рождение, ако човека. Взехме си нова камера, имаме нова камера. И знаеш, че да се свикаме в Starbucks. О, да, отиваме да отпразнуваме. И така хора, Искра. То ще ми толкова 40 на тая камера. Аз бях малко скептичен за няма човека ни е препоръча наистина. Хора, много искам да скача на това. Искам да пробвам. Просто си речи, че човека е професионалист и че ти върши работа както тя. Обясни ни абсолютно всичко, какво точно... Искра, какво правиш? Ще го караш така. Така ли се кара? Новата камера има... Много сме доволни днеска, ще не? Да. Хората са ужасно мили. Ужасно мили. Този пичи. Този пичи арми. Човека, видя ли как ме изгледа? Пенгърлваме в... метрото. Кифлите трябва да снимат Starbucks. Водата за кифли. Сложиха ми чашка, много яко. Има лика на Starbucks. Тук е техниката. Едно як ден е днеска. Нека ще се го закарахте до сега. Караха се на коя носа. Виж ли носовете? Еднакви са ви носовете. Не, вярно. Еднакви са ви носовете. Не, не, по-хубаво. Всяка част от тялото ми е настръхнала. Травел. Нищо. Отиваме към квартирата да си оставим нещата. Да вземем багаж от кафенето и да го оставим в квартирата, където мама ще ни отключи. Да покажем на Лонка, тя не е виждала. Как бе, не е ли гледала влогът? Еми, а не. Виждаш ли колко е и добър приятел, ни гледа влоговите. Чао! Мамо, намерихме тя. Много сме тук. На Лонка много и хареса. Колко много багаж има. Виж как изглежда. Ако се забрали, да. Това е нашата най-велика туалетна, която наводнихме. Така че по-внимателно с капанитовата туалетна. Има толкова мили хора днеска. Някакъв дядо казваме да спирката и се чуем кога да правим. Ще има някакво спрено от автобуса, само такова. Да. Някакъв дядо вика, на къде се да отидете, не викаме някакво до седи кациента. И той, вземайте 4.13, хваща ми го. Той вика, няма нужда да плаща, имате две спирки. И сега в момента влизаме в седи кациента. Той е пише, де си дава храната. Не каза, че има много яка шапка. Ти за спешъл. Оп.
Гуглиш с картон. Бра. Какво? Това е от самия фритюрник. Не, не. Това е комар. Не виждате кръчката. Къде ги бе? Взехме си един канон, ще покажем като има в квартирата. Тук някой на бъдещето, мале. Не искам да има роботи. Къде видя роботи бе? Ама ги взема. Ау, не. Чао, чао, чао. Бързо, бързо, бързо. Един път излязохме от Серика център. 6:30 и беше светло. И чакай към вече състояние. А сега е 6:30 и е тъмно. Да проверя аз. И като бях от вътре са тук. Може да кажа, вземем билети. И аз не знам. Жадете ми кажа, че трябва да вземем билети от автобуса. Ние намерихме къде да вземем билети от автобуса. Да, дай, Лони, оставай. Така, разказвам. Значи, ма то, що не свети, що не се виждам. Влизаме в автобуса. Младенчо седна, разбира се. Ние с всичка седяхме прави. Истински джентълмен бих казал, но как аз иде? Казах да седам и ти викаш сядай, сядай. Защото съм джентълмен. Да. Как оживяхме, ние трябва да слизам на втората бирка, мина първата. И как се скраси лафим там. И усещам как един човек зад мен казва. Може да се размине? Може ли да се размине? И аз, да, заповядайте. Да. И само казва, само да проверя билети. Какво? И спряха, тихо, добре. Кое? Само, хайде, хайде, спръка, хайде, ела. Всички сме някакво, вярвам в теб. Спри, моля. Това беше най-дългата спирка в живота ми. Просто си представях как. Портмонето ми улеква с 30 лева. После човека свърши да проверя пред нас, пак каза, може да се разменим и продължи да горе. Да, да го каза в моята гледната. И той човек минава с нас. И аз съм някакво, и шпрехам друг дойч. И че какво съм, и обло, еспаньол. И почнем се говорим, аз на немски, тя на испански, човек и не ги разбъркаме. И някакво слизаме и той се заедно с мен. И ние сме някакво, не, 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 аз съм наляво, дай надясно, после обратното. Аз викам на Искра, нищо да ни пита къде са ни билетите, заговаря го, за да не дойде спирката и да избега. Сега дали ще влезем в квартирата? Шефката. Добър ден! Какво дела? Може да подължите с вас? Водка! Хайде соли? Да, тя си хубава. Лони, на колко си? Кажете ни, кой е на вас ви е любима, ако живеете в София? Натли! Много е Натли. Искам питаме и този. В някакво заведение Delicious там, не беше Delicious, не знам, някакви пици, имам 50% намаление на 3 пици, ще си вземем може би пеперони или капричоза. От 11 на 5:50. Да пробваме новата камера, нали? Ти ще кажа, че снимам на тъмно. О, тишо вече. Добре. Хайде сърце тебе. Вече сме на тишо. Почакай бе, там за мен. Аз искам. Тя го изяде. Тишно тело. Не искам. То? Давай! 60! Интересна мишела! Искате ме да магазина да вземем за пиене, защото бежава ни, там има само вода. Не знаем кога да се вземем сок или безалкохол. Взехме си сок. Ето, вижте. Не правя никаква рекламация. И друг сок. Едното е сок, другото не е баш сок, ама... Чакаме си пицата. Ама! Да се вземем пицата. Само да имам скучва. Пица! Ми то спиш къде? Че колко ме интересува, къде? Къде? Крепицата! Ще бъдете в късет около 7 минути. А, да мисляме. Ей, ти вече не се 7 минути. Това кола си го видял. Тога бях в туалетата още. И аз съм някакво... Оле, идва някакво... Маршо, гащи, тига и... А, не ме остави сама навън! Не, няма да остава сама навън! Лоле! Моля, не! Пицата, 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 пицата! Тука е! Къде? Не бе, няма е. Пица! Не, няма. My friends. My friends. Колко? I love you. Направим сърчице. Уууу. Добър, че обече не си начакам писата. Добре! Ей! Жива съм! Някой идва. Върни се! Върни си ми писата. Къде бе? Ева ми! Къде го бе? Запиша, че храната тука. Къде го бе? Не го виждам. Здравейте. Добър вечер. Да, добър вечер.
О, тя даже пари. Не ми за 5 лия токс. Никой не е колко голяма. Нека за 5 лия нох бам. Добре, че сега ти е почти полнош. Ето ги нашите мадами. Вижте ми леглото. Половина си фотио, някакво кресло, стол. Пак съм както в Пловдив, сплескан на като сандвич. Хайде лека нощ, хора. Завърши деня. Още не съм много зле. Не знаем как почили 4 зла. 4 зла ти ме давали. Не знаем но как. Сега чакаме около половина, един час да свършат хип-хопа. Ай, 8 и половина. Това не е съблеканията, каква е. Това не е съблеканията, тук е сцената буквално, ние сме отзад. Свършихме. Не, взехме грамота за торта. Значи нямаме торт, но имаме грамота с торта. С картината. Като сме дошли в Търново, там ще сме взем. От нашия собствен гад. Да, че ме да ядем, искам да ям. Заведението сме и за капу. Аз поръчах лимоново пиле, защото казаха, че е хубаво. Иска ризото, алонка, пиле. Аполон. Кожата идва при нас и казва какво ще обичате, сме някакво меню. И те сме седим без меню и накрая дали само едно. Калипсо се казва, не ми го казва. Тъпани капки, безплатно, не знам как. С как почвам за вашата маса и никто не е супер ни далха. И са много вкусни. Така си мислям, че станем гладни. Ей така, не се видиш тебе си. Чакай. Да, знам, не съм толкова малумна. Толкова съм обратно. Йей! Hello guys. Аз съм смешна. Я аз искам да се видя. Ето виж си. Позна, кажа, че какво прати? Траяна изнасилва Бети. Потвърждавам. Ей, Лонка изнасилва мен. Дай да ви снимам туалетната, трябва да ви снимам туалетната. Тая туалетна е по-хубава от мен и искам взети заедно. Така е. Оп, добре. Какво са? Малко луксозни карти. Кати, кадри. А помните нашата туалетна, нали? Това е всякъде пълно с еднорози. Туалетът е за Бога. Коя е в някаква секта. Чао! Опа, чакай, че се заседна. Айде! Лони! Чао, хотел. Учеме си нашата квартира, ще нямам 10 лет за такси. Теде, мама ще даде. Айде бе. Опа. Бао. Следващия ден ще съм сигурен. Това е ден. Някой се напуша. Тях прехваня малко от кики бейци. Гледайте ги, какви са смешни. Правихме всичко, почти като го оставихме. Тръдъм, тъдъм. Леко се спахме, ставахме в 9 часа, сега е 10:30. Голямото прайни къпани. Хайде. Не, е много тъп. Няма ги масите, как разбаше затворено. Къде ще закусаме? Well, that's great. Искра, като вятъра. Е, то дори се движи само, това е само като скутер в момента. Абе, най-де да варим. Просто. Получавам дежавю. Същата станция. Коте! Същото коте! Име почти същия кадър. Ой, да! Коте! Ей! О! Не сполучавам дежавю! От миле път до София! Добре! Също нещо видяхме миле път. Иска се покапа с... кафе. С кафе отново. Имам същия кадър и такъв. Имам и такъв същия кадър имах. Няма батерия. Има. Много случайна среща. Да, но е там на тъкво. Тъкво. Случайно е. Не, заобщо аз просто дойдох. И те дойдоха и не се срещнах с тях. Не. Как се спира? Знаме, че хоро. Възседни мотора. О, ма чакай на първи, като мотористите на газа са леко. Еха. Това си модерни трябва, че ни второ няма нищо. Ама преби. Ето го сега вече. Няма да стане.
А, как ще вземем билет? Сериозно, много е бутка. Обувка! Обувка! Цивилизация! Видеото му наистина е хубаво. Маля, чака стабилизация има това! Стига де! За това отворено ли? Да, Льони, там може да храна. Там сме ходили. В момента обикаляме София в търсене на храна. Никъде няма храна, някъде няма отворени магазини дори. Има японски ресторант. Е, нямаме толкова пари. А, виж, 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 кофи рум. Оле, колко хубаво изглежда. Виж. Вижте. Оле, ще си взял стопа. Добре, не намерих храна, но родителите много вече са пред квартирата и начакат. Горе-долу и така би трябвало да се виждам добре, защото нямам много гледалци. И ще ходим да ядем, може би да около Джамбо, защото ще не ходим в Джамбо. Влизаме в Джамбо! Аз за първо чекам. Иска за първо шалети в Джамбо. Всичко толкова коледно. Всичко! И така, хора, това беше всичко този влог. Надявам се да ви е харесал. Аз изключително много забавлявам, докато го обработвах. Ако искате, може да се абонирате, дадете един лайк и да споделите видеото с приятели. Така наистина ще ни помогнете. Това беше всичко от нас. Чао!